Още няма решение в тази посока. Знаете каква е позицията на господин Борисов, който защитава интересите на страната на съвета на лидерите. И съм убеден, че няма да се стигне до ощетяване на бюджета на страната ни, предвиден за новия финансов програмен период. И съм убеден, че ще се намери политически консенсус в тази посока на европейско ниво. Смятам, че бюджета, който се гласува днес в пленарна зала, това е възможният бюджет. И разбира се, някои от предложенията ще останат без покритие. Знаете, че и ние от парламентарната група на ГЕРБ също внесохме някои предложения, които са отхвърлени от комисията по бюджет. И в тази посока не правим драма, а просто съобразяваме с възможностите на държавата и знаете, че дефицитът от 3% трябва да стане 2% за 2016 година. Проведохме един кратък разговор с президента Първанов и с господин Румен Петков. Смятам, че все пак запазваме един конструктивен диалог и смятам, че по този начин сме много по-полезни и за парламента, и за държавата. Може ли АБВ да събори управлението според вас? Аз смятам, че в момента имаме сериозна парламентарна подкрепа за стабилността на правителството с министър-председател Бойко Борисов и към настоящия момент полагаме максимални усилия да постигаме политически консенсус, въпреки различията, но знаете, че конструкцията на днешното правителство и на парламентарното мнозинство, то е винаги под напрежение, което означава, че за сега поне показваме една сериозна здрава основа и съм убеден, че ще продължим и занапред така. Защото се водим от националните интереси, водим се от това как действително днес държавата трябва да бъде стабилна на фона на съседни държави, където знаете, че имат сериозни притеснения. Европа днес е много по-различна, отколкото преди една година. Аз не смятам, че една реформа трябва да бъде реализирана и да персонализираме лица, които биха могли да възпрепятстват или да помагат за нейното реализиране. Аз призовавам всички, които ще участват в гласуването за промени в Конституцията, да се водим от това как да укрепим институционално институциите на България с промените, и всеки един да бъде достатъчно градивен в оценките си, които дава, и да намалим напрежението, което би могло да възникне в предстоящите няколко дни преди гласуването в българския парламент на конституционните промени.